Островът на Епщайн тайно крие в себе си мистерии, които дълго време будят интереса на много хора. Но ютубърът Тайлър Оливиера, известен със своя дързък стил и жажда за разкриване на истината, успя да проникне на острова и да сподели своето приключение с милионите си последователи. Въоръжен само с камера и безстрашен дух за приключение, неговата мисия е да разкрие истината зад затворените врати на този загадъчен остров, който е свързан с ужасяващи престъпления. Дори най-здравите бариери не са спрели Оливер и неговите съучастници от изследването. От преодоляване на вълните на Атлантическия океан до преодоляване на затворения остров. Тайлър разкрива истинското лице на Епщайн. Той разгадава загадките зад заключените врати на острова, които носят следи от изтрито минало. Там той вижда следи от бягство, сгради преобразени в крепости и загадъчни монументи, които съдържат повече въпроси, отколкото отговори. Неговата експедиция привлече вниманието на света към един от най-тайнствените острови. След като видеото му се разпространи в интернет, Тайлър се превърна в символ на разкриване на истината и смелостта да се изправиш срещу мрака на властта и богатството.